Преди време кучето ми имаше проблеми с опорно-двигателната система или по-точно имаше дисплей на тазобедрената става. Имаше силни болки и не можеше да се движи. Изпробвахме различни лечения, но нито едно не даде резултат. Една приятелка ми препоръча добавката Оскар и аз реших да я изпробвам. След като я приемаше известно време, кучето започна да се подобрява, а след третия месец подвижността му се възвърна напълно. Сега продължава да я приема и се чувства прекрасно. От сърце препоръчвам добавката Оскар, защото тя ще върне радостта и здравето на вашия домашен любимец. Прекрасни наши приятели! Основната ни мисия е да имаме здрави кучета и ако искате вашето куче да бъде здраво, да не се разболява и да няма никакви здравословни проблеми, в този случай използвайте добавката Оскар, която не само ще подобри общото здравословно състояние, но ще укрепи цялото здраве. www.zdravилапички.esi.s